27 септември, нова седмица. Вълшебството е близо, но ние няма да се занимаваме с вълшебство. Това е. Спираме звука и си знаем, че имаме да се върнем в нещо конкретно и тази седмица ще работим по семплото, простото, базовото. Не просто АБВ, а директно само А. Това е. Така че ще изрежем всичко излишно и ще се насочим към това, което е единствено смислено. Госпожо, какво ще пишем днес? Ще пишем днес А. А други букви? Не, само А. Това е. Тоест, свикваме да се фокусираме върху А. За нас кое е А? Водещи тази рубрика, за нас А е подобряване. Кой ден сме днес? Ами, който и ден да сме, гледаме да подобряваме състоянието си и отношението си. Това е. Днес числата са 9, 5, 2. 9, 5, 2. Даже ви спестявам четвъртото. 9, 5 и 2. Кое ми е важното? Ще ви прочета базови принципи и прочити на числата. Знаете начина по който, поне по-голямата част от вас, знаете начина по който водим е нетрадиционния начин, т.е. не гледаме конкретиката, кой кога е роден, какво точно днес, този ден, спрямо луната, спрямо съзвездията. Искаме да хванем основните принципи, да се научим да мислим и разбира се да осмислим цялото. Тоест, да, има модели, които се повтарят в света, достатъчно е да започнем да ги наблюдаваме, да ги изучаваме, да не ги пренебрегваме. Да не ги пренебрегваме, много важно. И в крайна сметка да оцелостяваме себе си. Оцелостявайки себе си, всъщност ние ще оцелостим всичко друго, което правим. Затова учим, например, и 9-те числа. Затова работим и с 9-те числа. Не работим просто с числата, с които сме се родили. Нали? И не чакаме да ни дойдат клиенти срещу 20 или срещу 50 лева, за да им кажем, да им снесем какво да правят този месец или другия. Не казвам, че е лошо. Нали? Астрологични консултации, психологически консултации, нумерологични консултации, който каквото иска да прави. Разбира се, енергийни консултации също. Но най-важното е да хванем принципа и да оцелостяваме себе си в света. Ако се появят достатъчно хора оцелостени в света, света ще започне, или поне има такава хипотеза, да вибрира на друго ниво. Това е и задачата ни. Да разбираме по-добре нещата и съответно да разбираме по-добре себе си. Оттам естествено нашето общуване ще се отрази на другите, предполагаемо и те ще се подобрят. Възрастните помагат на младите, родителите на децата, приятели си помагат на приятели, шефове съответно помагат на нетите от тях, министрите съответно на работещите за тях. И така, всеки предава по трасето. Дори да не искаме, ние предаваме нататък, нали? И добро, и лошо. И така, върни се на умишлено потискам на А-то и Б-то. Нали? Върни се на А. Това е, върни се на А. Пишеш азбуката само до А. Танцуваш първа стъпка. Свириш първи тон. Първите неща. Това, с което си започнал някога, може би, да? Върни се към базата. Тренираш бойни изкуства, първи удар. Това е. Единствения. И не правиш нищо друго. И се връщаш към това отново и отново. Почнал си нещо някога, върни се към първата идея и работи по нея. Много неща ще излязат в живота ви. И ако естествено моите приятели се разчукат с техните чукове наблизо, аз ще пусна ето това, да не се стреснете. И свирих този риф. Така че да мога да си го пускам срещу чукове. Не, че чуковете спират, но аз сам си го зачуквам. Окей, извинете ме за неакадемичния израз. Това е. Аз си определям средата и съответно аз решавам кое да ме дефинира. Това е. Не живея в страната на измислиците, просто наблюдавам живота такъв какъвто е и внасям промени. Това е много съществено. Обратите внимание, двойка и седмица. Това са важни принципи, свързани са предимно с средата и рутината. И деветката, разбира се, средата може да е воинствена.
средата може да е агресивна. И деветката е точно това. Деветката е или твоите бойци, или бойците на другите. Или твоята лична воинственост, или чуждата. Или твоята агресия, или чуждата. Трябва да знаеш, че това го има в света. Агресията има в света, нали? И ти имаш ногти, и аз имам ногти. И ти имаш зъби, и аз имам зъби. Нали? И ти се движиш, и аз се движа. И ти трябва нещо да дадеш, и аз. Тоест, това е принципа на конкуренцията в света също. Естествено, и принципа на агресията може да е овладяна, може да не. Знаете, има хора, които повече се владеят, други не. Някои са възпитани, други не. Някои се съобразяват, други не. Ето това е принципа на двойката, седмицата и деветката. Нали? И особено двойката и седмицата в случая ни дават като рутина. Тоест, как е обичайно. Нали? Не, че не са обучавани всички, но има хора, които спазват правилата като обичай и други, които изобщо не ги спазват като обичай. Това е много важно. И така, 9-5-2-7, това е днешния ден. Утрешният е 1-6-9. Средата е 2-7-5 и 3-8-3. Е четвъртия ден, четвъртъка. И с това приключваме месец септември и се прехвърляме в октомври. А в октомври става нещо много интересно. Сменяме числата. И така, връщайки се на какво трябва да можем всички. Това е много важно за тези от вас, които са начинаещи или тези, които искат да помогнат на някой да се ориентира в числата. Взимате датата на деня, на днешния ден. 27 септември 2021 година. Проверявам си в устройствата. Да, 27 септември. Чудесно. Понеделник. Супер! Значи, какво правим? Почваме да събираме цифрите. 27, 2 плюс 7, плюс 9, т.е. цифрите на деня, плюс цифрата на месеца, плюс цифрите на годината. Когато събера всичко, какво ще се получи? 2 плюс 7 плюс 9, плюс 2 плюс 0, плюс 2 плюс 1, би трябвало да даде петица. Като съберете всичко, до едноцифрено се появява петица. Значи днешния ден е петица. Петица, когато го сведеш до едноцифрено число. Петица означава число в случая на съдбата. Значи според традицията, ако днес сме родени, всички ние, които слушаме това, числото на душата ни е това 27. Щом сме родени на 27 септември, значи 27 ни е числото. Сведено до едноцифрено, което е важно, да свикнем да ги свеждаме до едноцифрено, защото това е ато. Окей, работи с едноцифрено. После вече идват многоцифрените там и двуцифрените, хайде да не са чак толкова много. Но, значи имаш две базови числа. Ако си роден днес, по душа си деветка, а по съдба си петица. Въпрос. Ако съм на 27 октомври, да, пак си деветка. Ако съм на 27 ноември, да, пак. Ако съм август, юли, да, пак. Тоест, ако си 27, винаги по душа си деветка. Това е. Вярно е, имаш специфична деветка, но все пак деветка си. По съдба какво си? По съдба си петица. Да, хора на други дати също могат да имат общ сбор петица. Това е. По съдба всички делите една и съща съдба. И това е в света, ако си представите, че сме... Ето това, имаме 9 варианта, нали? 9 групи хора. Значи, от 1 до 9. Чудесно. Някои са единици, други двойки и така до 9. По същия начин по съдба. Някои са единици, други са деветки. Днес, ако сме родени днес, деветка сме по душа и петица сме по съдба. Когато изреждам числата, ви казвам обикновено едно трето число, днес това е двойка. Какво е третото число? Третото число идва от деня в седмицата. То също има свое значение и съответно добавя слой. Значи ние мислим по три направления. И първото направление е душата, второто направление е съдбата. Душата обикновено е входа, откъде идваме. Съдбата е изхода. Значи имате вход, имате изход. С какво съм дошъл и с какво ще си отида? Или с какво е добре да си отида? С какво трябва да си отида? Хората по цял свят не знаят кое е предназначението им, коя е мисията им, какво имат да свършат в живота. Тази древна наука, която изучаваме вече 2 десетилетия, скоро може би ще почне трето, с някой от вас, но обръщам внимание. Тя казва, в числото на съдбата ти, в случая 5, петицата,
числото на съдбата ти е и задачата за живота ти. Реши тази задача. Това е. Не се чуди какво можеш да правиш. Виж си числото, помни си числото на съдбата. Числото на съдбата винаги ти свети. Това ти е табелата. С какво трябва да си тръгнал? Какво трябва да си свършил? До края на деня. Ако приемете, че един живот е един ден. Това е. Толкова. Значи, случай още веднъж. 27 септември 2021 година. Събирате цялата дата до едноцифрено число. Ето това е задачата за този живот. Това е при равни други условия. Нищо друго. Не говорим само А. Това ти е задачата. Какво имам да правя? Ето това имаш да правиш. Което ти оказва числото. В случая петица. Петица какво представлява? Петицата е комуникационния аспект. Това е общуването. Общуване и обмен. Разговори. Това е петицата. Това ти е задачата. Просто и лесно. Като А. Даже не е като АБВ. Нали? Като А. Всичко започва и завършва на петица, казват някои лекари, философи, които съм изучавал и които са ми помагали да се развивам през годините. Това е. Значи, кои други аспекти имаме в живота? В живота имаме много важен аспект. Женския. Доколкото днес е понеделник, женския аспект. Женския аспект, ако си спомняте, задачата е да помислим какво можем да подобрим. Човека може да подобрява съдбата си, може да се движи към съдбата си. Това му е задачата. Това е задача, която само човешкото същество може да изпълнява. То е със собствена воля и то съответно е благословено да бъде най-надарено от всички живи същества. Това е. Значи ти можеш да избираш и ти можеш да поправиш. За разлика от много други. Ти можеш да диктуваш правилата за разлика от много други. Някои твърдят, че има 8 милиона, други твърдят, че има 8 милиарда, трети твърдят, че има 8 трилиона същества. Човешкото същество е едно и все пак то е на върха. И това е естествено, разбирате, и дълг, и привилегия. Но повече е дълг. Когато говорим за този живот, то е дълг. Имаш задача. Не случайно си дошъл тук, изпълни си задачата. Коя е задачата ти? Задачата ти е преговор, числото на съдбата. Помни числото на съдбата. Всеки от нас има число на съдбата, гледайте си числото на съдбата и съответно се движете към него, подобрявайки себе си. Това е. И подобрявайки отношенията си с различните аспекти. Значи, ако говорим за женски аспект, важният въпрос е как мога да подобря отношенията с женски аспект. Ако съм жена, това е вътрешен аспект. Ако съм мъж, това е външен аспект. То е много наблизо. Отношение с себе си и отношение с себеподобните. Отношение с другия или от срещната страна. И отношение с подобните не. Нали, както всеки мъж има да решава въпрос с жена си или с съпругата си и с всички други жени. Нали, жена му хем е като всички други жени, хем е една единствена и никоя друга не е такава. И обратното също. Мъжкият аспект е единица и отношението с мъжете това е единицата. Женският аспект това е двойката, отношението с жените това е двойката. Всички ние имаме да решаваме тези проблеми. Съответно, единицата е и бащинство, двойката е майчинство. Това са аспектите. Значи мъжки, женски, бащински и майчински аспект. Тройката е духовният аспект. Тоест, когато срещнете тройка, това означава как можеш да подобриш духовния аспект. Вяра, религия, философия, каквото искате. Шестицата. Шестицата е любовния аспект. Деветката е бойния аспект. 6, 9. Дава ги един се друг, защото си отиват. 6 и 9 също са момичета, момчета. Но да. Това е любов и битка. Или любов и война, може да кажете. Какво е осмицата? Осмицата е природа. И съответно, може да кажете наследство също. Има връзка между природа и наследство, но това е. Аспекта на природата, ако щете думата натура, природа, натюрел, натюрела пък е характера. И разбира се, това означава и това, което съм наследил. Нали? Тоест и възпитанието ми, но и гените ми, но и нагласите ми, това е осмицата. Просто и лесно, нали? Какво остава? Мисля, че не съм изпуснал числа, освен, да, седмицата и четворката. Седмицата и четворката рутинен и обичайен. Това е седмицата. Това е аспекта на рутината. Четворката пък е извънредното. Извънредността. Значи, когато се случва нещо обичайно, едно и също, това е седмица. Когато става нещо извънредно, имате четворка. Това са извънредните и съответно нормалните, обичайните неща. Простичък пример от живота ни. А.
Представете си, че вие кихате и ви потича носа. Да, ама след първата кихавица, след втора, след третата, четвърта и в крайна сметка, докато се усетите, едно пакетче кърпички е заминал. На следващия ден се събуждате с запушен нос, пак отива друго пакетче, почвате си слагате капки и така нататък. Когато ви питат след една седмица как си ябе, от една седмица не мога да се оправя. Значи първата кихавица и първата кърпичка, която използвате, е четворката. Това вече, че кихането и запушения нос стават база, ето аз кихнах преди малко, преди да започна записа, това, че всеки ден вече сте с запушен нос и ви тече носа, е седмица. Нали, когато детето ви хване нещо, или внучето няма значение, когато хване нещо на училище или в детската градина, първата сучка е четворка. А вече, когато стане хронично, това е седмицата. Или когато една седмица, две седмици не можеш да се оправиш. Инкубационните периоди, между другото, особено напоследък в COVID, ето това е типична седмица. Ти си бил контактен, обаче примерно преди седмица, преди две, преди три, преди пет. В един момент избива, но това вече не е четворка, това е седмица. Тоест, трябва да намериш кога е станал пробива, а после всичко друго е рутина. Супер! Ето това са всички числа. Гледате числата и мислите по живота си. Не просто мислите по живота си, нали? Не лапаме мухите, не се опитваме да ставаме някакви овчедушни йога практикуващи, разтягащи на черджа и бягащи от нормалния живот, нали? Не се опитваме да ставаме хаплювци и въздухари. Обратно, опитваме се нещо друго. Ако някой не знае каква е връзката, йога и този вид нумерология са общ происход. Просто едното е за главата, а другото е за краката. Нали? Тренировка на ума, тренировка на тялото. Как мислите, кое е първо? За обикновеното говедо тялото, разбира се, но за човека, човека би трябвало да започва винаги от ума си. Защо става популярна, например, физическата йога и физзарядката? Ами, защото за друго не става човека в 20-21 век. Това е. И покрай тялото, окей, дай да овладеем животинското. Знаете, Фройд, разни други подобни. Нали, това е хипотезата за животинския човек, който тотално вече е надделял. И естествено, там нататък, покрай тялото, дай да фанем и нещо друго. Всъщност, древния, изконния принцип е обратния. Хвани не тялото, хвани ума. И от ума ще оправиш и тялото. И така, нещо любопитно се случва. Петъка, да, идваме в октомври и съответно имаме нови три числа. Три дена ще бъдат вече в рамките на октомври и тогава числата стават 176, 288 и 1914. Между душата и съдбата, вместо петица, вече ще имаме разлика шестица. Това е. Пожелавам ви много успешен ден. Аз си пускам сам чука, преди да дойдат чуковете на останалите. Владейте живота си, владейте сетивата си, владейте ума си. Чрез ума си ще владеете всъщност и сетивата, и живота си. Ще владеете интеракциите си, наблюдавайте аспектите. Всеки ден ще говорим за това. А най-важното, най-малкото, окастрете излишното, наблюдавайте това, което е истински важно. Върнете се към началото, мислете какво толкова имате. Имате едно тяло, имате семейство, имате кариера. Кое е базовото? Кое е най-важното в момента? В тялото, не? Кое е най-важното? Да не се разболеете, например. Кое е най-важното в семейството? Да не се изпокарате или пък, ако вече сте го направили, да подобрите отношението. В работата кое е най-важното? Не? Да си седнете на дъто, да я свършите най-накрая и да ги вземете тия пари, които давно ви чакат. Естествено, че упростявам. Успешна седмица, продължаваме. А!